Програмата по литература в българските училища е прекрасна. Ако имаш някаква много тежка форма на деменция, не дай си Боже, Алцхаймер, амнезия. Забележете, в 6-ти клас се изучават няколко глави на Подигото, след това за всеки случай пак се изучават в 10-ти клас други глави на Подигото. Как се преподава роман по глави? Тема на друга дискусия. В 7-ми клас са няколко глави на Байганьо, в 10-ти клас пак Байганьо с други глави. И така за всеки случай в 11-ти клас са още няколко глави на Байганьо. Извинявайте, литературата трябва да изгражда едно усещане у учениците за всеобхватност, за идеята тя да бъде портал към други светове. В училище такова усещане у учениците не се изгражда. Изгражда се едно усещане за постоянна повторяемост, цикличност. Сякаш освен Байганьо и Подигото, други произведения няма. Трябва ли да се промени програмата в училищата? Определено трябва. Защо не включим Достоевски? Защо не включим нещо по-съвременно? Стивън Кинг? Защо не включим Скот Фиджералд? Защо не включим съвременни български автори? Защо не включим и някое фентази? Само да кажа, аз не съм руски шпионин и не съм и американски шпионин. Аз съм учител, който всеки ден се бори с недомислиците. И определено смятам, че нуждата от промяна на произведенията, включени в задължителната подготовка на учениците от 5 до 12 клас, има нужда от спешна промяна. Как мислите вие?